Използвайте своя техника, за да установите в себе си релаксирано състояние на съзнанието. Заявете намерението си да внесете защита и изцеление на положението на работниците на светлината в Китай. Призовете виолетовия пламък от неговия първоизточник да сложи защитен кръг около вас по време на и след медитацията. Помолете го да преобразува всичко, което не служи на светлината. Визуализирайте колона от розова светлина, излъчвана от галактическото централно слънце, която се спуска през вашето тяло до центъра на Земята. Визуализирайте как тази светлина протича през сърцето ви, а след това през ръцете ви директно към всички, участващи в ситуациите на работниците на светлината в Китай, хармонизира ги, премахва страха и донася мир и защита.
позволете на розовата светлина да продължи да тече по-нататък, изцелявайки всички други конфликти по света. Помолете присъствието на Богинята, Божественото женско начало и всички сили на светлината, да насочат енергиите на защита и изцеление към всички работници на светлината в Китай. Поискайте и постановете силите на светлината да осигурят защита срещу преследването на всички работници на светлината в Китай. Визуализирайте как енергиите на светлината и любовта хармонизират всички, участващи в тези ситуации.
позволете на тези енергии да продължат да текат по-нататък, изцелявайки всички други конфликти по света. Позволете на тези енергии да продължат да текат през сърцето ви, а след това през ръцете ви в тези ситуации за няколко минути. Богинята иска мир и мир ще бъде.